И здравейте хора, аз съм Георгиев и в това клипче ще правим на всяко умиране и си купувам нещо от Item Shop. Но преди да започна това видео, искам да пожелая на всеки весела Коледа и честито Рождество Христово. И да, но преди да започнем да се пуснем в игра, нека видим Item Shop дали става за нещо. О, може да си купим дъмито. Не знам бъндъла ли да си купим. Така. Видим още скинове. Много. Добре, сета. Нека да започваме. Така, локацията, която ще скочим, може би ще е Fencing Fields. Много ме радва. Или може да скочим на търка. Ще я скочим на търка, че си харчим. Първият кил. Еми, хора, нещо, което ще си купим от Item Shop, ще бъде този бъндъл с дъми за 1500 V-Bucks. Скин раничка Крикарап. Това бих си го купил него, заслужава много. Купваме темито. И да, нека се втурваме към втората игра. Хора, ще касаме на следващото място, защото там има брутален лут и няма да поемем големи риск. Ето. Както трябва да направим по традиция, трябва да отидем да си купим нещо в Item Shop, тъй като умряхме. Обаче кой скин да си купим? Може би ще си купя Ногопс. Много готи скин. И да, това ще е втората покупка. И така, хора, айде да ходим към игра номер 3. Хора, май няма катка тук. Охо. Добре, перфектно. За да не се падне някакъв AR или помпа.
нещо виждам. Правят те пичове, бе. Беше 4 лайт. Стана, бе! Шитно. Какво имаш? Зелена помпа. Това е лошо. Имам много материали обаче. Ще взема едно баунти. Еми добре, хора, сега като умрехме трябва да си купиме нещо Titan Shop-а. Сега дали си взема Starfwitch. Доста готин скин, много е tryhard. Така да видим нещо друго, дали имам по-хубаво. Еми, добре хора, явно ще си вземем Starfwitch. Много гот скин. И да. И така хора, това ще бъде от мен. Ако клипчето ви е харесало, може да се абонирате и дадете палец нагоре, тъй като това клипче ми отне твърде много време да се направи. Но все та и това. Айде.